Къде отиват изразходените от човек калории? Здравейте, аз съм Костин Зашев от Strong by Science и днес ще си поговорим за основните компоненти на нашия дневен енергиен разход. Енергийният разход на човек е съставен от три основни компонента. Първият и най-голям компонент, това е базовото ни метаболитно ниво или базовият ни метаболизъм. Именно базовият ни метаболизъм има най-голям дял в общо изразходените калории за деня. Това е количеството енергия, което тялото ни изразходва при почивка и без прием на храна, нужно за поддържане на основните ни функции, които ни държат живи. Базовото метаболитно ниво или базовият метаболизъм са познати още като калории, изразходени при лежане. За пациент в кома, например, базовото метаболитно ниво е 100% от изразходените калории за деня. Т.е. при такъв човек целият дневен енергиен разход ще се състои само от калориите, изразходени от неговия базов метаболизъм. При средностатистически човек базовият метаболизъм е около 70% от изразходените за деня калории, като при спортисти той може да бъде значително по-малко и да падне до 40% от общия енергиен разход. Основният фактор, влияещ на базовия метаболизъм, това е теглото. Колкото по-тежки сме, толкова по-бърз ще бъде нашия метаболизъм в покой. От общото тегло пък най-важна роля за поддържане на висок базов метаболизъм, това е мускулната тъкан. Мускулната тъкан има нужда от два пъти повече калории от масната тъкан за поддръжка. Именно по-високото тегло и повечето мускулна маса е основна причина един средностатистически мъж да има по-бърз метаболизъм от една средностатистическа жена. Поддържането на здравословно количество мускулна маса и увеличаването ѝ всъщност е основният начин, по който ние можем да повлияем на нашия базов метаболизъм. Затова, ако искате по-бърз базов метаболизъм, започнете да тренирате с тежести, за да увеличите количеството на мускулната си маса. Вторият важен компонент на дневният енергиен разход, това е физическата активност. Физическата активност при средностатистически човек представлява около 20% от общо изразходените за деня калории. Това включва изразходените калории не само от спорт, но и изразходените калории от всяко съзнателно и несъзнателно движение, което правим на дневна база. При професионалните спортисти изразходените от физическа активност калории могат да достигнат и надвишат 50% от общия енергиен разход за деня. Ако има нещо, което е наистина ефективно в увеличаване на изразходените ни за деня калории, това е именно увеличаване на физическата активност, а не увеличаване на базовото метаболитно ниво. Качването на мускулна маса наистина ще доведе до увеличаване на базовото метаболитно ниво, но това увеличение не е значително, че да доведе до значителна разлика само по себе си. Именно увеличаване на физическата активност на дневна база е това, което може да направи голямата разлика. И третият компонент на общият ни енергиен разход или калориите, които изгаряме за деня, това е термичният ефект на храната. Термичният ефект е количеството калории, които нашето тяло изразходва за храносмилане, метаболизиране и складиране на приетата храна. Всяко хранително вещество има различен термичен ефект. Протеините, например, имат термичен ефект между 20 и 30%. Или около 25% средно, което ще рече, че 25% от калориите, приемани от протеина, отиват в неговото храносмилане. Това означава, че ако приемем 100 калории от протеин, 25 от тези калории или една четвърт ще бъдат изразходени в неговото усвояване. Мазните, например, имат най-малък термичен ефект. При тях той варира между 0 и 3%. Те са най-енергоефективни, т.е. нашето тяло изразходва най-малко енергия за тяхното складиране. Въглехидратите са с термичен ефект между 4 и 7%, което означава, че между 4 и 7 калории на всеки 100 получени от въглехидрати отиват в тяхното усвояване. Именно високият термичен ефект на протеините е едно от нещата, които го превръщат в най-важния нутриент в диетата на човек. Високият термичен ефект на протеините е причина, поради която високопротеиновите диети имат предимство по отношение на отслабването, сравнени с нископротеиновите диети. Хората, които консумират високопротеинови диети, при които между 25 и 30% от общо приетите калории идват от протеин, изразходват с до 100 калории повече на ден, без нищо да правят. Това е само още една причина да искаме да набавим необходимото си за деня количество протеин. И това е още един начин, по който ние можем да увеличим дневният си енергиен разход. Все пак, най-ефективният начин си остава чрез физическата активност. До тук уточнихме, че термичният ефект при протеините е най-висок. В крайна сметка обаче ние не можем да се храним само с протеин. Затова е важно да знаем какъв е термичният ефект при смесен тип хранене, при стандартна западна диета.
Термичен ефект при смесен тип хранене, характерен за средностатистически човек, съставлява около 10% от общия енергиен разход. Тоест, ако аз съм приел 2000 калории за деня, 10% от тези 2000 калории или 200 калории ще са отишли в храносмилането на тази храна. Нещо много важно, което трябва да знаете по отношение на общия енергиен разход. Забавянето на метаболизма или онова състояние, в което повечето хора си мислят, че влизат по време на застой в режимите си за отслабване, е причинено основно от намаляване на физическата активност. Не толкова от намаляване на базовия метаболизъм и не толкова от намаляване на термичния ефект на храната. Основно от намаляване на физическата активност. Намаляване на базовия метаболизъм се случва, но изключително трудно и обикновено е налично само при екстремно дълги и тежки хранителни режими, водещи до екстремни метаболитни адаптации. И обикновено това забавяне е от порядъка на 10-15%, което за повечето хора означава между 100 и 300 калории. Именно намаляване на дневния енергиен разход, причинено от намаляване на физическата активност, е това, което прави голямата разлика. Затова, ако искате да поддържате вашия дневен енергиен разход висок, ако искате да поддържате вашето ниво на поддръжка, т.е. калориите, които консумирате високо, ако искате да създадете по-голям калориен дефицит, за да отслабвате по-бързо, дръжте висока физическа активност. Движете се много. Това е нещото, което може да направи голямата разлика. Не увеличение на базовия ни метаболизъм. Не увеличение на термичния ефект. Увеличение на физическата активност. Това беше от нас за днес. Надявам се това видео да ви е помогнало. Ако искате още достъп до качествена и проверена информация в света на фитнес и храненето, да ни харесате страницата и ще се видим пак.